Здравейте, приятели! Имаме още от любимите ни съкровища. Знаете колко се вълнувам всеки път. И този път не е изключение. За мен е Коледа. Всеки ден, когато аз вадя органити, за мен е Коледа. Така че да си направя подарък. Ето нещо разкошно. Това е цяла брошка, което влагам вътре. Специално се налага да ми режат задната част на брошката, за да може да влезе вътре, понеже ето тук иначе стърчи. Така, няма да се извинявам, когато си харесвам нещо за себе си, аз си ги правя. И естествено, че първо аз ще си харесам за мен органит и след това ще пусна другите в страницата. Развълнувах се. Тук виждам едно съкровище залепнало за едно друго съкровище. Не мога още да ги разделя. Ще видим, може би, с ножичката, защото не е момент. Не е достатъчно твърда смолата, за да се чупи. Обожавам ги тези ножички. Тук имаме две прекрасни бухалчета. Много ги обичам. Знаете, бухала е мъдрост. Успях да намеря рибка, която да се събере в моя органит. Рибките на Стела са доста по-големи. Тази, виждате, едвам се е събрала. Синьо, любимия ми цвят. Един от любимите. Дано се вижда ясно. Първо качвам видеята в YouTube, след това в Facebook страницата. Преди да продължа, исках да ви покажа моето съндъче с личните ми съкровища. Както виждате, съм годнала по императорския яспис. Имам пчеличка, задължително, няма как аз точно да нямам. Имам си голям аура камък, имам си бухалчета и се чувствам богата. Когато си разглеждам съндъка с съкровищата, действително се чувствам много богата. Въпреки че мъжа ми казва, да, ама не си. Така, исках да ви кажа, за тези, които се интересуваха на каква терапия съм в момента, правя енергийни терапии при Цветан, доктор Здравослов, и пия ганс водичка. Шишето е доста голямо, затова аз ползвам тези малките шишенца, в които си слагам, когато ходя до спиди, за да ви изпращам пратките, за да не нося голямото шише. Не продавам ганс продуктите, но мога да ви свържа с Неди, която ги продава. И тя може да ви обясни подробно за всички ползи за здравето. Това е много безобиден метод. За кремчето за лице на ганс мога да кажа, че е топ. Много е приятно кремчето. Нека продължим с съкровищата. Това пиленце така съм го чакала. Нямах търпение да го видя наживо, после да го видя в органит. Вижте какво голямо парче шунгит има вътре. Шунгитът е много силен. Между другото, преди да си сипя водичката тук, понеже нямам кана с филтър, си сипвам шунгит в едно шише. Държа го определено време, за да ми пречисти водичката. И след това... пак се ободох.
Добре. Тук имаме едно голямо съкровище, което много ме обърка, но ще му простя, защото е много красиво. Не съм се похвалила. Винаги съм работила в професии, които ми пречат да имам някакъв лак на ногтите. И много рядко съм си позволявала. Реших този път да опитам да видим дали ще издържи на моята дейност. Ето тук имаме една разкошна костенурка. Отново с много голямо парче шунгит. И, боже, нямах търпение да видя тази пчела вътре в фургонита. Благодаря на Бога, че ми се събра вътре. Някои прекрасни елементи, които купих, не ми се събират. Ще ги пратя на Стела, тя ще ги събере в големите сърца, така че няма страшно. Извинявайте, аз така се заплесвам да ги гледам, че забравям, че трябва на вас да ви ги показвам. Не, аз със сигурност трябва да си избера органит за мен. Така не може. Момент само. Ето още едно съкровище. Мисля, че се получи разкошно. Така, исках да поговорим и на още една тема, но в следващото видео ще я... Да, благодаря ви.